Добро утро, Бургас! В понеделник започва новата работна седмица. Тя ще е по-кратка. Пак празници идват насам. И отхлабване на мерките от тази сутрин. Морската градина, а парковете най-вероятно ще бъдат отворени, а днес ще ви съобщим по какъв начин и как точно ще бъде организирано всичко, тъй като, знаете, управляващите им се иска да отпуснат режима и най-вече да можем да се разхождаме повече на слънце, идват хубави слънчеви дни. Но притесненията са, че отново поради недисциплинираност и неспазване отстоянието може да се наложи да бъдат върнати обратно въпросните ограничения. И към момента в Бургаската морска градина има патрули, има представители на общината и се организира самото придвижване, очертават се маркировки. Всичко, разбира се, ще ви съобщим допълнително как точно ще можем да се разхождаме, дали по възрастови групи, дали в периметрите, в часови периметри на деня ще бъде разпределено всичко или по друг начин. Все още не се знае. За сега се знае, че на първо място са родителите с малки деца до 12 години и те вече имат право да се разхождат. Разбира се, мярката първа падна в София. След малко ще разберем повече от новините. Тази сутрин в студиото нашият гост, задочен, както винаги, напоследък заради мерките за коронавируса, Емина Кръстева, тя написа една изключително интересна книга, посветена на Кольо Фичето, на най-големия ни майстор, строител, архитект, градежът, се казва книгата, а заглавието има и философски смисъл, не само в смисъл на строителното наследство, което е оставил Кольо Фичето, а и за неговата изключително интересна личност. Тя ще ни разкаже това в по-късните минути. Сега започвам с новините тази сутрин. Днес пада забраната за разходки в парковете, но при строги правила, задължително с маски. Забранени са обаче компаниите, пиенето на бира, използването на пейки, парзалки, люки, катерушки. Логично е, ако спазваме забраната за маски, не бихме могли наистина се събираме по компании, да пушим и да пием каквото и да било. От днес 10 столични парка ще бъдат отворени за посещение. Същото ще последва в големите областни градове в цялата страна, след като в събота и въобще всички градове, след като в събота министърът на здравеопазването Кирил Ананиев издаде заповед за отваряне на парковете при стриктно спазване на санитарните мерки и на разпоредбите на властите. Парковете, които ще бъдат отворени в столицата, са изброени, но също така ще бъдат отворени и парковете в Бургас, Варна, Русе, Стара Загора и Плевен. Също ще бъдат отворени за разходки, а към момента нашата градска управа и градоначалника обмислят по какъв начин да бъде отворен и достъпа до пясъка, до плажа, любимото на бургазли. Най-любимите разходки са по плажа близо до морето, близо до водата. Така че очакваме как точно ще бъде организирано и това. За сега допускат се разходки на деца до 12 години, като може да са придружени от най-много двама възрастни от едно семейство. Да не би, както и при кученцата се получаваше до сега, към едно детенце да се прикрепят 4-5 роднини и цялата фамилия да разхожда детето. Задължително, пак казвам, остава носенето на маски, но най-задължително е отстоянието. Минимум 2,5 метра дистанция остава то между хората, така че трябва да се избягва струпване по алеите. Ако виждате, че има по-голямо движение на дадена алея, изберете друга, достатъчно са възможностите в по-големите паркове. Часовия интервал за разходки, пак казвам, ще се уточнява, тъй като към момента е съобщен само за разходки с деца от 9.30 сутрин до 18.30 вечер, общо взето през целия ден. Преди и след тези интервали пък е разрешено разхождането на домашни кучета.
както и индивидуалния спорт. Организацията на пешеходците в парковете е създадена така, че движението да бъде еднопосочно, както в магазини, по големите пазари, така ще бъде организирано и там. Общинският кризисен щаб има пълна готовност да отвори морската градина в Бургас. Да видим сега и повече и от нашия репортаж. Членовете на щаба обсъдиха варианти за отваряне на най-големия парк в Бургас, но при спазване на определени правила и организация по контрол на достъпа и спазване на правилата. Дейностите по поддръжката на морската градина не са преустановявани в дните на извънредното положение. На този етап в щаба се дискутират две възможности. Едната предвижда въвеждане на принципи за допускане по възрастови групи в различните часови пояси. Втората опция за обособяване на отделни зони в морската градина, всяка от тях разрешена за посещение само от съответна възрастова група. Например, зони за родители с малки деца, зони за пенсионери. Когато решението бъде прецизирано, ще бъдат поставени стикери, указващи еднопосочност на движението, които вече са поръчани. Община Бургас има готовност да постави и указателни табели при входовете и изходите на Приморски парк. Сега да видим как стоят нещата с така наречената мярка 60 на 40 за работодатели, които искат да запазят работните места на своите служители и да не ги губят. А близо 7000 са заявленията до сега от работодатели за запазване на работните места. Те са подадени по мярката 60 на 40 бюрата по труда в цялата страна. Това съобщиха от пресцентъра на Социалното министерство. Така общия брой на работните места, които ще бъдат запазени, са малко над 93 000. Кандидатстването за компенсации за запазване на заетостта в предприятия, които изпитват затруднения по време на извънредното положение, започна още на 31 март. Паралелно с увеличаването на кандидатстващите по новата система се увеличават и предприятията, които вече са получили от държавата финансова помощ. ББР, Българската банка за развитие, вече е подписала споразумения с първите 4 кредитни институции, които пък започват да отпускат кредити за хора, загубили работата си заради епидемията от коронавирус. А програмата, знаете, цели да подпомогне служителите в неплатен отпуск, които са, и самоосигуряващите се лица, които временно ще могат да полагат труд в условията на извънредно положение. Всички безработни лица ще имат възможността да получат безлихвени заеми в размер до 4500 лева. Първата банка започва приема на документи в понеделник, 27 април. След това, в края на месеца и началото на месец май, желаещите да се възползват от безлихвени заеми ще могат да го направят и в останалите три банки. Очаква се общо 12 търговски банки да отпуснат подобни кредити. Те могат да се получават до 4500 лева наведнъж или на три транша от по 1500 лева. Заемите ще са необезпечени и по тях няма да се дължат такси, комисионни или неустойки. Максималният срок на погасяване е 5 години с минимум 6 месеца и максимум 24 месеца гратисен период. Ето ги най-новата информация от Националния кризисен щаб. Общия брой на заразените с COVID-19 за последното денонощие продължава да е висок. 58 нови случаи на COVID-19, 1348 са вече заболелите от коронавирус у нас. За последното денонощие 58, 22 са в болница. А в София 19 случая, продължава да бъде София най-голямото огнище, естествено най-големия ни град. Продължават да бъдат и много децата, които са заразени с коронавирус. 7 нови случая на заразени деца. Продължава също и тенденцията за радост, разбира се, че те нямат някакви симптоми и преминават много леко коронавируса. Те не са в болница, остават вкъщи, само някои имат грипни симптоми. Медицинският персонал, който е заразен, също остава високо. Въобще се запазват всички тенденции. 147 случая до момента у нас. Починалите са 56 души, 301 са настанени към момента за болнично
лечение. Разбира се, очаквайте подробности и в новините ни. А сега да видим повече за подаването на декларации за доходите на физическите лица и плащането на данъка върху общата годишна данъчна основа, което има краен срок 30 април. Това напомнят от Националната агенция по приходите. Същия срок е необходимо да се декларират и внесат окончателните осигурителни вноски за 2019 година. До 30 април е срокът, в който физическите лица трябва да декларират своите доходи от миналата година, както и да заплатят дължимите данъци. От приходното ведомство напомнят, че има удължаване в срока на самоосигуряващите се лица. Те могат да подадат своите годишни данъчни декларации до 30 юни, тогава и срокът е за заплащане на дължимите данъци. Но самоосигуряващите се лица, които не са еднолични търговци и не извършват стопанска дейност по смисъл на търговския закон, трябва да декларират в рамките на кампанията на крайния срок 30 април. От НАП Бургас допълниха, че лицата, които не са еднолични търговци и не извършват стопанска дейност, трябва да декларират доходите си най-късно до 30 април. Това е срокът, в който трябва да се подаде и изравнителната декларация образец 6, в която се посочват какви са вноските за довнасяне, както осигурителни, така и здравни. Приходното ведомство напомня, че подаването на данъчни осигурителни декларации и документи, както и плащането към бюджета, могат да се извършат чрез портала за електронни услуги на НАП с персонален идентификационен код. Полковник Кирил Петков, бившият общински съветник от БСП, е починал от коронавирус. Това съобщава Флагман. Полковник Кирил Петков, беше съобщено за неговата смърт. Един изключително приветлив, вечно усмихнат и добронамерен човек, който остави много приятели. Той беше безспорен авторитет в обществено-политическия живот на града. Драмата в семейството е огромна, тъй като уважавания в Бургас бивш военен е бил заразен с коронавирус в столичната клиника Света София преди около 20-тина дни. Той е бил там за процедура по химиотерапия, тъй като е бил онкоболен, за което малцина са знаели, тъй като полковник Кирил Петков се държал мъжки и не е давал признаци, че се бори с коварния рак. Той се е прибрал у дома на 4 април, след което се е почувствал продължително време неразположен и се предполага, че става въпрос за трудно понасене на лекарствата, които пък се е наложило да бъдат увеличени заради коронавируса, а полковник Петков е бил тестван за COVID-19 едва след като в Софийската болница е установено гнездо на заразата и е започнало издирването на контактни лица. Тогава бившият общински съветник е бил настанен в инфекциозното отделение в Бургас точно преди 8 дни, но състоянието му ту се подобрявало, ту се влошавало, както е типично за коронавируса. Бил поставен и на кислородна терапия, но така не е издържал дълго, сърцето му не е издържало и той е починал. Като във Флагман се отбелязва, че това е първа жертва на коронавируса в Бургас и то така доста известен мъж. Българските граждани, които се лекуват в Турция и чието лечение беше преустановено поради въведените ограничителни мерки, вече ще могат да го продължат. За това се договориха премиера Бойко Борисов и турския президент Реджеп Тайип Ердоган. Координацията и списъците на пациентите ще се извърши от министрите на външните работи и на здравеопазването на двете държави. В рамките на разговора премиерът Борисов изтъкна нуждите на българските граждани, на които се налага да ходят на последващи процедури в Истанбул. Българският министър-председател отправи молба до турския президент да бъде разрешено на тези български граждани да влязат в Турция, за да могат да продължат лечението си, като изтъкна, че става дума за около 100 човека, повечето от които са онкоболни и им се налага да ходят на химиотерапия. Премиерът Борисов изрази готовност българската страна да се
съобрази с всички условия, които турската страна прецени, че е необходимо да бъдат изпълнени предвид пандемията, включително линейки от България да закарат болните директно до истанбулските болници, придружени от екипи за сигурност. Българският министър-председател посочи, че за всичките оперирани пациенти самите лечебни заведения казват, че са тежко болни и непременно трябва да продължат химиотерапиите си в Истанбул, а те са и вече предплатени. Родителите, които са ангажирани в обществените съвети към бургаските училища, са готови със своите предложения за това как учениците от 7 до 12 клас биха могли да се върнат в училищата и да завършат успешно учебната година. Все още не е решено дали това ще се случи, но въпросът е на дневен ред. Припомням, премиер Бойко Борисов поиска идеите на всички по веригата на образователния процес, и родители, и учители да дават предложения. Обществения съвет на две от елитните училища в Бургас, основно училище Братя Миладинови и природо-математическата гимназия Никола Обрешков, вече са дали предложения. Иван Ненков съобщава, все още според нас е рано да се връщат учениците в час, поради увеличението на случаите на заразени с коронавирус и наличието на много огнища в страната. Като цяло, като че ли родителите са против да се връщат за сега учениците в училище. Ако децата се връщат, то това трябва да се случи след отпадане на извънредното положение, като най-близката дата според родителите е 1 юни. Повтарям, според родителите, да не би сега някой отново да обвинява националния или общинския кризисен щаб. Родителите считат, че все още не е безопасно за учениците рано да ги пускаме. Наистина, следейки тенденциите, напоследък все повече деца са отчетени като заразени с коронавирус. Те нямат симптоми, наистина прекарват съвсем леко грипа, но пък дълго време остават заразоносители. Има случаи на повече от 30-35 дни, а те са здрави, но сеят зараза наоколо, което пък създава изключително висока опасност и за учителите. Знаем, много от тях са по-възрастни хора, така че действително към тази стъпка трябва да се премине много внимателно. Бургаските родители предлагат дистанционното обучение на учениците да остане и да има по-строги мерки в училищата. Повтарям, към момента широко обществено обсъждане тече. Сега към другите репортажи в новините ни. В България една трета от пътищата са в лошо състояние. Това са основните изводи за нашата страна в анализ на трансевропейската пътна мрежа, който Европейската сметна палата публикува за нашата страна. Освен това, управляващите нямат никаква ясна стратегия как ситуацията може да се подобри, въпреки така исканията за по-високи такси, тол системата и така нататък. Европейската сметна палата е проверила как се харчат европейските пари за пътна инфраструктура в 4 държави от Европейския съюз. Това са страните България, Полша, Испания и Чехия. Според доклада, парите за поддръжка на пътищата в тези държави намаляват с течение на годините. В България през 2007 за пътна поддръжка са дадени 215 милиона евро, докато през 2016 средствата намаляват тройно. От Европейската сметна палата твърдят, че единствено в Испания състоянието на пътищата се смята за добро. Според доклада, след построяването на нови пътища и магистрали у нас, страната ни не се справя с тяхната поддръжка, както и с изграждането на пътни връзки към тях. Поради ограниченията, изолацията вкъщи, все повече битови проблеми, дори и престъпления има ръст на такива. Домашното насилие също бележи доста голям ръст. Оказва се, че конфликтите между съседите също инкризират и има доста грозни сцени и конфликти. В случая бургазлийка се е жалвала вече няколко пъти до Общинския съвет. Сега има и писмена
жалба. Съседка ми вгорчава живота, забранете високата музика. За този случай съобщава Флагман. В момента полицията дори не реагира на подобни сигнали за висока музика, ако все пак не са в часовете между 14 и 16 часа или след 22 часа, не дай Боже. Но дори в останалите часове да е музиката, представете си, примерно, да ви събудят в 5:30 със сръбска музика или пък някой от българските чалга, любимки, не мога да се сетя в момента. Считам, че обществените отношения са се изменили от времето, когато е приета настоящата уредба. И е време за промяна. С този апел се обръща въпросната гражданка към Общинския съвет да се променят наредбите поне по време на изолацията, когато повечето време, през повечето часове хората си стоят вкъщи. И не издържат, ако съседите, примерно от всички страни, всеки пуска някакъв различен жанр музика. А бургазликата наистина в горещо емоционално писмо призовава да се забрани слушането на висока музика в къщи. Поводът са промените в наредба за опазването на обществения ред. Възрастта на жената не е посочена, но съдейки от това, което е написала, е на около 30 години. Тоест не е възрастна жена и въпреки това е възмутена от високата музика. От нейното писмо става ясно, че живее на територията на второ РПУ в Бургас, полицейско управление, където неведнъж е подавала сигнали срещу своя съседка, живееща над нея и която и вгорчава живота, но явно напоследък, поради многото време прекарано вкъщи, ситуацията вече става непоносима за нея. Разбира се, че далеч не е безобиден подобен тормоз вкъщи. Сега към една възможност, която имаме в регионалната библиотека Пео Яворов, възможност за онлайн записване. То ще може да бъде въведено, ще бъде обмислено от ръководството на културната институция. В момента библиотеката е затворена, а достъп до електронните услуги имат само настоящите абонати. Да видим повече за това, как да се запишем онлайн в библиотеката. След обявяването на извънредното положение, Бургаската библиотека остана затворена за своите читатели. В момента те могат единствено да ползват електронните услуги. Стараем се да бъдем в крак с времето. Имаме доста голяма дигитална сбирка, която предоставяме. Съобразяваме с авторското право, защото нямаме да го правим, така че много подборно предоставяме информация. Не отказваме на никого, с каквото можем да помогнем като информация, като литература, от каквото имат необходимост, ние сме на среща така. От тези услуги обаче могат да се възползват само настоящи абонати. Причината е, че библиотеката няма възможност да запише нови. Оттам обаче ще обмислят вариант това да става онлайн, тъй като ежедневно има желаещи. Непрекъснато, може би на ден връщаме по едно, да не кажа, 30-на, ама долу-горе там идват. Отделно или имейл, или получаваме непрекъснато, в месенджера ни се пише и гледаме, може да синхронизираме, но се извиняваме непрекъснато, че не можем да ги допуснем, което е неприятно и за нас, разбира се, защото това ни е страстта и това ни е работата. Веднага след като Бургаската библиотека има техническа възможност за онлайн записвания, ще уведоми бургазлии. Така дори и да е приключило извънредното положение, те ще могат да се възползват от тази възможност. Бургазлия стартира онлайн кампания и то в Великобритания в помощ на на български фирми. Той се казва Янко Христов и се реализира успешно в Лондон. Той се опитва да помогне на малки фирми в България. Янко Христов е от Бургас и стартира своята онлайн кампания с цел да помогне на работодателите да оцелят в кризата и да изплащат заплатите на служителите си. Янко Христов е само на 27 години, но от 8 години вече живее в Лондон, работи в инвестиционна банка
И кризата с коронавируса се отразила и на него, и на неговия живот. Но смята, че сега е момента хората, които имат повече възможности, наистина да помагат на останалите. България е малка икономика, семейството ми е там, приятелите ми са там. Затова реших, че ако ще правя нещо такова, искам да го направя за държавата, която ми е близка, моята родина, и има по-голяма нужда в случая. И това е България, е заявил Янко Христов. Сега към лоша новина от Антарктика, където голямо парче се отчупи от айсберга А68, се казва той, и е най-големия в света, но постепенно намалява. Чупят се парчета от него. Въпросното парче е с площ 175 квадратни метра. Радарният образ на отделянето е получен от спътник на Европейската космическа агенция. Да го видим. Айсбергът е дълъг 150 км, като площта му е 5100 км. Той се откъсна от материка през юли 2017 година. Профилът му е като няколко листа хартия А4 формат, сложени един върху друг. Голям, но тънък. Преди време от него се отчупи друг по-голям къс. Първоначално площта на айсберга е към 6000 квадратни км с средна обиколка около 190 метра. Той месеци изглежда като заседнал на дъното, без да се движи. След това обаче се завърта и започва да се придвижва на север. През южното лято се отдели от морския лед в морето Уедъл, затова и се очакват още отцепвания. Все още не е ясно колко време ще остане цял, но се очаква той да започне да се топи през настоящото десетилетие. Информацията никак не е забавна и е специален поздрав към всички, които ненавиждат и се подиграват на Грета Тунберг, която в момента така е в една забрава, но аз така за повече настроение мога да завърша с един виц за нея. Така се чу наскоро повече за световно известната еколожка и защитничка на природата. Двама китайски вирусолози си говорят: ех, огромна грешка направихме, че взехме Грета Тунберг на стаж в нашата лаборатория в Ухан. Това е от новините тази сутрин. Останете с нас. Добро утро, Бургас! Продължава с прегледа на печата. В понеделник, 27 април, имаме вестник Труд и Меридиан Матч. Вестник Труд е с водещо заглавие от образованието. Образование по време на пандемия. Изпити през юни за 7 и 12 клас. Това се обсъжда към момента. Ново отлагане на датите за изпитите след 7 и 12 клас вероятно ще се наложи заради извънредното положение в страната. А просветният министър Красимир Вълчев съобщи, че се планира матурите и външното оценяване да бъдат преместени с около седмица. Така едните ще бъдат в началото на юни, а другите в края, като училищата ще имат между 3 и 4 седмици да ги организират. Изобщо пак е напрегнато в училищата, отново кипи една подготовка, организация и притеснения, тъй като изпитите онлайн не са като преподаването онлайн, а огромният риск е, знаете, от преписване, подсказване и изобщо мамене по време на изпитите, както разбира се и други затруднения. Коридори и салони може да станат класни стаи. Не е задължително да връщаме седмокласниците в училище, посочи пък министър Вълчев. А тук виждаме така една разходка в парковете на София. Премиера Бойко Борисов и кметицата Фандъкова се поразходиха заедно с журналисти, разбира се, за да обявят, че парковете отварят за разходки от днес, но при строги правила. Това се повтаря непрекъснато. Ако отново започне масово нарушаване на правилата, една слободия, както я нарече премиера Бойко Борисов, да се събират компании, засядането по пейките е абсолютно забранено, остава забранено и ползването на детските кътове с катерушки, парзалки и такива неща. А Фандъкова каза, че те остават забранени. Тези детски кътове не за да бъдат нещастни децата и да ги разплакваме, а защото основно оттам, чрез допир, чрез пипане,
могат да разпространяват заразата. Пак казваме, много деца има заразени. Те не боледуват, нямат симптоми, повечето, но дълго време остават заразоносители. Строга дистанция, също така еднопосочно движение. Това става след настояване на премиера Бойко Борисов. Това отваряне. Явно останалите не са го искали. Заедно с кмета на София Йорданка Фандъкова, министър-председател, направи оглед на маршрутите. В Бургас незабавно, тъй като и нашия градоначалник и управата имаха готовност, само чакаха знак от София, разбира се, на централно ниво да бъде решено. И морската градина също беше подготвена, за да бъде отворена и другите ни паркове. А в момента в Бургас се обмисля да и как да бъде отворен самия плаж, хората да могат да се разхождат по пясъка, но отново при много строги мерки, задължително носене на маски и дистанция, най-много по двама души. Айде с детенце там, може да станат 3-4, но децата не се броят. Най-много по двама души, а не примерно баба, дядо, мама, тати и леля и стринка, всичките да разхождат едно детенце. Как отварят парковете, вижте на страница 2 на вестник Труд. А послание, илюстрирано със сцена от филм на Командарев, побърка Фейсбук. Сигурно всеки от вас вече е попаднал, разбира се, които имат Фейсбук. На 6-та страница прочетете за тази сцена, изиграна великолепно от един наш популярен актьор и вече известен филм от филма на Командарев, който със сигурност до сега, дори някой да не го е гледал веднага, ще го изнамерят всички, тъй като набра популярност в социалната мрежа. На 6-та страница прочетете за какво става дума. Тук има само цитат на първа страница. Ей такива и децата им убиха Милен Цветков. Това е основният гняв на хората, на гражданите, на хората, които гледат въпросната сцена от филма. Пак казвам, изиграна по един великолепен начин, представяща кастата на безнаказаните олигарси у нас. Тези, които възпитават децата си по такъв начин, че след като са убили един човек, за малко не са убили още 5-6, след като са употребили 4-5 скъпи наркотика и са шофирали джип колкото камион, в съда се сещат само да кажат, че много молят да бъдат освободени, за да отидат да си завършат образованието в Германия, без дори да се сетят да кажат, че съжаляват за това, което се е случило. Изумителна е наистина тази асоциалност, в която живее една огромна група. Тя всъщност не е огромна, а избрана група от хора в България, а именно олигарси, мутренски кръгове, хора, които се чувстват недосегаеми. И още теми от Труд. Досега фирмите имаха отсрочка, но до 60 дни след заминаване на гостите, хотели отказват да продават на кредит на страница 4. Какви хотели, какви фирми, какви гости. В момента няма никакви гости, но очевидно става въпрос за резервации и записвания, макар че, както знаем, министър на туризма каза, че така, няма отказ от резервации, но той такива няма. Резервации всъщност няма. Как да има отказ? На страница 11 бурни дебати относно строгите правила за разходки в парка. Корона чао става химн на карантината. Една лудост по една глупавичка песен. Не знам какво толкова пък и харесаха, но това е една друга тема и мое лично мнение. Анализ на Борислав Цеков, преходен период след извънредно положение. И съдебния кадровик Вероника Имова. Правораздаването не спира, когато е под карантина, казва заканително тя. Има интересна позиция на Труд, наречена Труд каза, относно другарката Нинова и параноята. Само, че параноята не е от коронавирус. На страница 14 прочетете. И Петю Блъсков коментира с името си тук. Гледах гневната другарка Нинова по телевизора, как клейми свои партийни другари, които според нея работят срещу БСП, и се питах,
На какво ли се дължи нейното състояние? Още повече, че тя не за първи път атакува врагове с партиен билет и ги гони от ръководни структури на партията. И тук Петьо Блъсков ви представя няколко варианта. На 8-ма страница ще прочетете за красивата Лилана, помните, така една поп-звезда. За кратко време тя изкара така 2-3 хита и изчезна. По-известен е нейния брат Скилър, но сега и двамата бяха закупчани и се разследват за източване на европари. Оказва се, че Лилана пък е заподозряна, че е на така поставено лице на така наречения череп, който пък в момента е в Васил Бошков, който в момента пък е в Дубай. И така едни сложни далавери по програмите на Европейския съюз. На 5-та страница разберете как зрелият чесън в момента е по-скъп от пилешкото месо. Ето, до такива феномени ни доведе карантината. Пък за джинджера, за джинджифила да не говорим. Меридиан матч днес, сензация от Англия. Лестър вади 10 милиона за талант на Славия. Лисиците пратили официално запитване за халфа Филип Кръстев, твърди Daily Mail. Каква е сензацията, ще разберете на 3-та страница. In Memoriam, легендата Тодор Симов издъхна 91 години. Отварят парковете с часове за спорт, акцент от спорта на страница 12-та. И лудост. Биелса почнал да си говори сам в манастир на страница 9-та. Нещо много по-приятно на задната страница на спортния вестник. Футболен фитнес ви предлага екс-капитана на Локо Пловдив, който дава съвети за домашни упражнения от рожденика Георги Мечечиев. И тук наистина интересни упражнения, с които така и мъже на по-голяма възраст могат да поддържат отлична форма. И се вижда тук, той е демонстрирал плочки на корема. А виждате, упражненията са простички, но лесни простички и лесни за изпълнение вкъщи, но много ефективни за поддържане на формата. Дори и да нямате камина, тъй като виждаме, че той ги изпълнява пред камината. Вижте ги на страниците на спортния ежедневник, а от нас толкова от прегледа на печата. Продължаваме сутрешния блок в понеделник, началото на новата работна седмица, с представенето на ето тази книга, книгата на Мина Кръстева, която е и едно изследване на биографията на големия ни архитект, строител, майстор Кольо Фичето. Градежа се казва книгата и тя е интересна не само за специалисти, а за всички българи, които обичат историята и патриотично настроени, за да видят колко гениални хора, гениални майстори. Той дори може да бъде наречен учен в своята област, тъй като е създавал градежи, които са удивлявали за времето си и е било почти невъзможно да се обясни как са били построени при липсата на всякаква техника, технологии. И до ден днешен неговите мостове, храмове, църкви, сгради и до ден днешен удивляват и с красотата си, и със своята издържливост, креативност и смели идеи. Виждаме тук и паметника на Кольо Фичето. А както вече съобщих в началото, заглавието на авторката Мина Кръстева «Градежът» носи и философско послание за градежа, който носим в живота си, за това как изграждаме съдбата си. А Кольо Фичето се оказва един изключителен пример за това и като личност, и като човек, и като историческо послание. Книгата може да прочетете, тя вече се разпространява. Повече да чуем за нея сега от Мина Кръстева, авторката на това изследване. Там е погребан след това и неговият първороден син. Друго интересно, например, за
За Беленския мост всички знаят легендата, как е имал той пререкание с Митхат Паша, как е успял да докаже, че той може да построи този мост, как когато го приемат вече готов, застава под него, за да гарантира със живота си, за здравината му. И тогава Митхат Паша извикал от русенския гарнизон да докарат тежки оръдия, които да минат по този мост, за да го изпитат, и той е стоял отдолу. Друго интересно е, например, че той, когато гради конака, тази една от най-важните му сгради, която знаем, че след това влиза и в българската история. Това е на Самоводската чершия във Велико Търново. Тя не е на Самоводската чершия, тя е на пътя за Царевец. А на Самоводската чершия е ханът Хаджи Николи. Но конакът е първият изключително красив, монументално изграден конак в целия Дунавски вилает. И тогава, и в крайна сметка се оказва, че тя е една от най-представителните сгради в княжество, в новото княжество България. И затова е избрана тази сграда там да се проведе първото Велико народно събрание, там да се събере учредителното събрание, което изготвя и приема Търновската конституция. И пак там в тази сграда е обявено съединението на България с княжество Румелия. Много интересни неща има около почти повечето му обекти. Наистина няма да издаваме всичко. Нека хората прочетат книгата «Градежа», заглавието най-накрая да кажем. А всъщност най-вероятно «Градежа» има и двойно послание, думата, именно, заглавието. Именно, да. Значи, в тази книга аз съм стремила не само да опиша живот на Кольфечето, и това как се възраждал българския дух, как се утвърждавал, как са поставени основите на новата българска държава. Така че градежът е в буквалния смисъл градеж от един гениален майстор на изключителни сгради и хидротехнически съоръжения. От друга страна е проследяването на изграждането на българското самосъзнание и поставените основите на новата българска държава. И в края на нашето предаване в понеделник да ви съобщя прогнозата за времето. През тази седмица днес ще преобладава слънчево време, следобед главно над югоизточната половина ще има времени увеличение на облачността и на отделни места в Рило-Родопската област ще превали краткотраен дъжд. Максимални температури днес между 18 и 23 градуса на места, а 24 градуса максимални температури в Бургас и по Южното крайбрежие традиционно остава по-хладно. 15-16 ще бъдат максималните градуси. Иначе по Черноморието все още слънчево време, с временна облачност по-значителна при нас над Южното крайбрежие. На изолирани места при нас следобед ще превали и дъжд, слаб североизточен вятър, максимални температури 16 градуса, на някои места 18 градуса. Такова приблизително остава времето и през следващите 3 дни. Динамично, преобладаващо слънчево време, със сравнително високи температури в цялата страна. При нас, както казахме, традиционно по-хладно. Валежи, които към края на седмицата ще се увеличават, и в петък, събота, вече времето ще бъде трайно облачно и валежно, ще преваляват основно дъждове и температурите ще стават по-ниски. Останете с нас, ще следим ситуацията с коронавируса, ще ви съобщим новините и от Общинския кризисен щаб, които предстоят. Иначе, като последна информация,
Трябва да знаем, че остава висока заболеваемостта от коронавируса. Кривата продължава да се движи нагоре. Въпреки това започва отслабване на някои мерки и от днес разрешение на разходки на децата в парковете. Подробности ще чуете и от новините на Радио Майя. Слушайте ги на всеки час. От нас довиждане. До утре в 8.